Мартина Ганчева, познаваш, както разбрахте, на процесите в съседна Румъния. И така, Марти, нека да кажем, да започнем темата с Румъния. Как се стигна до тази ситуация с оставката на правителството в Румъния, държава, която в България се ползва с много голямо доверие в няколко поне направления? Добър вечер, Ники. Добър вечер и на вашите зрители. Истината е, че тази криза, която настъпи в Румъния, за мен беше предизвестена още в деня на следизборната победа, когато се отваряха бутилките с шампанско. И ще кажа защо. Защото на последните парламентарни избори до урните отидоха най-вече възрастните гласоподаватели, които по традиция са един стабилен ляв електорат. И беше ясно, че статуквото няма да се промени, че социал-демократите, които са най-голямата политическа партия в Румъния, ще продължат да управляват. Младите заявиха своите желания на улицата, не пред урните. За съжаление, не се стигна до тази политическа промяна, която искаше младия електорат, и от тази гледна точка кризата беше предизвестена. Но кое доведе до падането на правителството, до смяната на кабинета? Най-вече фигурата на Ливио Драгня. Това е председателя на социал-демократическата партия. Причината, срещу него започна едно сериозно разследване. Оказа се, че той е прибрал една голяма сума пари в рамките на около 23 000 евро от общинския бюджет. След това срещу него започна второ разследване и стана ясно, че колкото и да му се иска на Ливио Драгня, той не може да стане премиер на Румъния. Съответно, това пък на него не му се хареса и започнаха едни вътрешно партийни боричкания, които виждаме до какво доведоха. Самия Ливио Драгня може би си вкара автогол, защото явно си е мислял, че като избере за премиер Сорин Гриндяно, той ще бъде послушен, защото няма толкова голям политически опит, но видяхме, че преди Гриндяно да подаде оставка със своите изказвания, той показа характер. И ако искаш, Ники, да чуем наистина, думите му заедно. Нека първо да го чуем, да, и после ще продължим с твоя анализ на ситуацията в Румъния. Не разбирам защо сме тук днес и ви казвам, че румънците също не разбират това. Не разбирам причината за този скандал в социал-демократическата партия по-малко от 6 месеца, след като спечелихме изборите с смазващ резултат. Освен това, правителството се справяше много добре. И така, Марти, нека да кажем какво е последното развитие на ситуацията в Румъния, защото ситуация се променя непрекъснато. Знам, че текат в момента политически консултации при президента Клаус Йоханис, но имаме ли вече новина, която да очертая изход от политическата криза? Прав си, Ники, че събитията в Румъния са буквално мълниеносни. Ако мога да си позволя една шега, дори земните пластове се пренаредиха. Така забелязва се една тенденция, че когато в Румъния настъпват някакви политически трусове и земята се тресе. Буквално имаме новина от последните часове и това е номинацията на социал-демократическата партия за премиер. Първоначално бяха спрягани около 7-8 имена, които ще изборя след малко и ще обясня с какво са интересни, но в крайна сметка социал-демократите се спряха на Михай Тодосе. Нека да кажем, че той е специализирал в държави като Съединените щати, Германия, Белгия, специализирала е в, например, анализ и разрешаване на военни конфликти. Влиза в румънския парламент през 2000-та година като депутат от Браила. Била е министър на икономиката по времето на Виктор Понта. Беше и министър на икономиката в правителството, което падна. Между другото, попитам през 2014-та година какво мисли за номинацията си за министър на икономиката, дали ще се справи с този пост и с румънската политика. Беше проявил приятно чувство за хумор. Отговори така на журналистите. Аз съм висока 1,98 м и тежа 100 кг, така че
би следвало да се справя. Ще видим обаче как ще реагира до края на деня, защото ролята, която се очаква от него, ще бъде доста по-отговорна. Същия този Михай Тодосе е голям разбирач на шаха, а пък е важно да разбираш от шах, когато си на политическата сцена. Между другото и неговото име беше замесено в един скандал. Скандал за плагиатство. Дори през 2016 година заради този скандал той се отказа от своята докторска степен, защото беше доказано, че е преписал близо 50 страници от чужда докторантура на един главен прокурор от Румънската полицейска академия. Това е интересно развитие на ситуацията в съседна Румъния. На къде тръгва тогава процесът според тебе? Ти като човек, който следи непрекъснато ставащото в Букурещ. Със сигурност на политическия ринг в Румъния ще се изиграят доста рундове и доста турове. Никак не е проста ситуацията, защото от една страна имаме така едно силно коалиционно ядро, което гравитира около лявото пространство в Румъния, а пък имаме един десен президент. И интересите на Ливио Драгне и на Клаус Йоханис съвсем не са еднакви. От една страна, в интерес на Ливио Драгне е начало на Румъния като премиер да застане някой от социал-демократическата партия, но той да бъде по-скоро безгласна буква, да не бъде силен опонент на Драгня. Това обаче е нещото, което Клаус Йоханис не иска. Точно заради това е много възможно Клаус Йоханис до края на деня да каже да на тази кандидатура на Михай Тодосе, защото другите кандидати, които бяха предложени, определено не отговарят на този профил, който Клаус Йоханис би искала, именно начало на страната да бъде един експерт, по-скоро технократ, с колкото се може по-малка политическа ангажираност. Тук си позволявам да отворя една скоба и набързичко да кажа кои бяха другите потенциални кандидати за премиерския пост. Най-спряганото име през последната седмица беше това на Флорин Джорджеску, който е заместник гуверньор на Националната банка на Румъния. Но причината той да откаже са неговите здравословни проблеми. Друго, много спрягано име беше лидерът на Социал-демократическата партия в Сената Михай Фифур. А в списъка имаше дори имена на жени. Това са 46-годишната Кармен Дан, която е настоящия вътрешен министър на Румъния, и 53-годишната евродепутатка, изключително богата жена, милиардерка Виорика Дънчила. Беше спрягано името на един университетски преподавател, но в крайна сметка виждаме, че СДП се спря на Михай Тодосе. До някъде социал-демократите нямат конкуренция, защото за добро или за лошо опозицията в Румъния е доста разединена и в момента като че ли не може да излъчи своя кандидатура за премиер. Интересно е, вече като знаем името, което ще състави новото правителство в Букурещ, има ли вече номинации за министър на икономиката, за външен министър на страната, защото това са двата ключови ресора във всяко едно правителство? Точно това са ресорите, които се пазят в тайна. Разбира се, прокрадват се разни имена. Може би една от така по-сигурните кандидатури на този етап, ако се доверявам на моите източници от Румъния, е потенциалният министър на транспорта Николай Бадалъу, който ще бъде излъчен от редиците на Социал-демократическата партия в Гюргево. Той е изключително активен там. Аз съм имала възможност дори да го интервюирам и е с сериозна политическа кариера. Мисля, че е един добър избор. Но как ще мели мелницата, след като бъде съставен новия кабинет, който най-вероятно ще е един краен резултат от съвместната работа на социал демократите и техния съюзник АЛДЕ, ще видим. Разбира се, не е изключен и сценарий за предсрочни парламентарни избори, но никой в Румъния на този етап няма интерес от подобна развръзка. За мнозина беше очудващо, че въобще се стигна до падане на това правителство. За мнозина беше очудващо, че имаше критика към работата на кабинета, защото повечето неща, които този кабинет
обеща, той ги изпълни, въпреки че крайният срок за поставените цели е 2020 година. Много от обещанията бяха направени. Беше увеличена минималната работна заплата в здравния и образователния сектор. Безработицата в Румъния в момента е на най-ниски нива от целия Европейски съюз. Покупателната способност беше увеличена. Също интересно е, че точно в рамките на тези 6 месеца на този противоречив кабинет Румъния си докара чуждестранни инвестиции в рамките на над 1 милиард евро. Това са все сериозни постижения. Сметка, как се стигна така, че само за 6 месеца тази цифра на чуждестранните инвестиции беше повишена толкова значително? Румънската икономическа политика или привлекателността на румънската икономика? По-скоро е второто, но тук пак ще си позволя да отворя една скоба и да споделя дори не толкова като журналист, колкото чисто човешки. Бях на една командировка в Брюксел преди няколко дни и бях вътре в Европейската комисия и видях румънците колко силно лоби имат там. Нещо, с което не съм убедена, че ние на този етап можем да се похвалим. И в това отношение бихме могли да взимаме пример от тях. Наистина румънската икономика върви с бесни темпове. Всеки път, когато ходя в Румъния, виждам нови офиси, виждам нови чуждестранни инвеститори. Само тази година бяха открити хиляди нови работни места в различни сектори. Между другото, когато вляза в магазина, за да купя подаръци за мои приятели, аз се затруднявам да избера само от румънските шоколади, защото те са адски много видове, което означава, че тази страна произвежда и сама. Да, явно е, че наистина нататък върват нещата. Дори аз изпълням една икономическа новина от последните няколко седмици. Заплатите в Румъния бяха повишени през този период. Можеш ли да ни кажеш поне колко е средната заплата в Румъния и стига ли тя на румънското семейство да се издържа? Мога да кажа, че минималната работна заплата в Румъния е в рамките на 300 евро. Мога да кажа, че едно средностатистическо семейство си позволява всяка година да пътува поне по два пъти в годината, поне за две седмици. Мога да кажа също, че едно средностатистическо семейство в Румъния има поне по два автомобила и те не са трета ръка. Определено стандарта на живота е много по-добър, отколкото при нас. Освен увеличението на заплатите, още нещо, което е похвално, инвалидите вече ще могат да се възползват от придружител, на който пък също ще му се плащат по едни 300 евро. Властите непрекъснато правят нещо, което е полезно за народа, не само за възрастните хора и за младите. Доколкото знае, студентите вече имат право на безплатен ЖП транспорт, независимо до коя точка искат да отидат. Въпреки това обаче кръга е порочен, защото виждаме, че същите тези млади хора още през месец февруари излязоха на улиците на Румъния и протестираха и казаха: ние не искаме това управление, не сме доволни от това управление, искаме промяна, искаме нови лица, нещо, което между другото и ние в България като че ли го искаме. Да, правиме го това непрекъснато или поне даваме заявка, че искаме промяна, но разкажи ни така малко повече за това какво става борбата с корупцията. В България питаем така особен пиетет към Букуреш за това, което прави и опита, който има натрупан. Изглежда ни много трудно бихме достигнали Румъния в тази област. Оказва се, че и тук монетата има две страни, защото разговаряйки с най-вече с мои колеги и журналисти, разбрах неща, за които тук рядко се пише. Като например, че за някой борбата с корупцията в Румъния е по-скоро един параван за отслабване на нейната демокрация. Оказва се, например, че това звено, което ръководи Лаура Кьовеши и което често даваме за пример, така наречената дирекция за борба с корупцията, понякога злоупотребява със своите правомощия и прилага похвати, които са по-характерни за една отминала ера на комунизма, похвати характерни, да кажем, за организации като Секуритате. И в Румъния, разбира се, тази дирекция за борба с корупцията, освен похвали, си печели много критики. Но, затваряйки тази скоба, искам да кажа, че само за миналата година, тук съм си взела даже пищов да си подскажа, защото цифрите са впечатляващи,
1271 души са обвинени за корупция по високите етажи на властта. Само в рамките на една година. Сред тях има 3 министри, 6 сенатори, 11 депутати, 47 кметове, 16 магистрати, 21 директори на национални компании, 426 души, които са на някакви ръководни позиции. Мисля, че тези цифри са много, много показателни. Сами по себе си говорят наистина за това, което става в Румъния днес. Ако трябва да направя един паралел с България, ето ние тук у нас си имаме ДАНС, имаме си БОРКОР, имаме разни разследващи прокуратури, звена, мислим за създаването на нови, обаче крайни резултати няма, поне не на това високо ниво. А в Румъния специалната прокуратура, как работи тя? Как получава своите сигнали? Закона, какво помага ли в нейната работа или закона стои? Ако трябва да съм откровенна, по-скоро пречи. И точно заради това някои искат да направят законодателни промени. Отново, ако се осланям на данни, които съм получила от мои източници, от разговори с колеги и с политици, не винаги похватите са чисти. Какво имам предвид? Тази дирекция за борба с корупцията разчита на едно друго звено, което се нарича румънски разузнавателни служби. Това е до някъде наследника на Секуритате. Тези две звена понякога работят съвместно, за да на година да се подслушват по 20 000 телефонни разговора. Може би този похват не е съвсем окей, но от друга страна, ако дава добър краен резултат, мога да дам хиляди конкретни примери за това кой е разследван в Румъния, но ето един показателен на бившата министърка на туризма Елена Удря, кандидат за президент в Румъния. Тя беше осъдена на 6 години затвор. Това беше наистина много изненадващ случай. Докато се готвих за нашия разговор с тебе, докато четах за нея нещата, бях наистина впечатлен как тя може да бъде. Аз не случайно давам пример с нея, защото злите езици говореха, че тя е дясната ръка на Траян Басеско. Траян Басеско беше един успешен президент на Румъния и дори да са имали едни близки отношения, ето когато прокуратурата е взела на мушка, дори връзките и с него не успяха да помогнат. Дори самият Траян Басеско беше обект на разследване. Неговия брат беше обект на разследване. Виктор Понта, цялото му семейство. И така нататък. Да, това е наистина един пример за това как ние в България поне можем да се опитаме да работим и да достигнем румънците в тази област. Може би не трябва да гледаме на борбата с корупцията като на съревнование, когато гледаме към съседна Румъния. Може би наистина трябва да заимстваме някакъв полезен опит, макар че аз не познавам толкова добре законодателството. Мисля си, че между двете държави има известни разлики, но има и много прилики. Отново, докато бях в Брюксел и разговарях с еврокомисарката по правосъдието Вера Юрова, тя спомена, че в момента много усилено се работи за създаването на едно звено за целия Европейски съюз. Един прокурор, който да се ангажира с борбата с корупцията. Едно звено, под шапката на което да бъдат всички останали. Мисля, че това е една много добра идея. И по-често Лаура Кьовеши да идва в България. Това би било наистина много добре, защото поне ще може така да държи така нащрек хората, които имат какво да се притесняват. Аз ти благодаря за този експресен анализ, да, който ни направи заставащото в Румъния. Още повече, че Румъния за нас винаги е интересна, важна държава партньор в Европейския съюз и в НАТО и ние винаги трябва да се вглеждаме в нейните действия, особено пък в сферата на корупцията, където изглежда имаме какво да учим от Букурещ.